Сядай тук. Класната ти ми звъна да се оплаче от тебе, бе. Какво пак си направил и първите 2 часа тая нямало, бе? Стига се види, че направо още ушите ми гърмят вчера от тази плаза направо с братлетата ни се разказа играта. То материала беше много брутален, между другото, научно не штракат зъбите. И тото след такава вечер как да отидеш на време? Аз си обясних на госпожата и казвам, господо, сега закъснял съм хубаво, майната му, господо. Ама що ме пита ти какво правих, като много добре знае? Тя господата много добре знае какво съм правил, да пита дъщеря си. Аз казвам, господа, питай дъщеря си, бе. Чак, каква дъщеря, бе? Ти си на класната дъщерята ли, бе? Мале, кушта, по да успокоявам там дъщеря, като те депресира на оная, като ти крещи. После накрая го изяждам, че ма гони и ми пише отсъствия. Ми не е ли е срам? Абе, ти ли си най-големия малумник? Ти ли най-големия малумник да отиш там? Да не съм само аз. То ние с Пешката, с Митака, с Иванката, ние си делкаме. Тя какво толкова си има